за 158 път Тунджанското село Дряново на 1 август се състоя и Линденският събор. Празничната програма започна на площада в селото. Дочакахме някога някъде пак да се срещнем с вас, без да се сбогуваме. Дами и господа, гостите на Дряновския събор, за мен е чест да ви представя кметът на община Тунджа, господин Георги Георгиев. Придружен от своите заместник кметове и секретарят на общината. Кметът на село Кабиле, господин Георги Динев, моля вашите аплодисменти, защото той доведе при нас кукерската група и танцорите на село Кабиле. А кукерската група тази година на Кукерландия 23-та е носител на престижната награда на кметът на община Тунджа. Аплодисменти още веднъж за тях! А пък който ни харесва булката, да и яде хурката! Днес за поредна година, в деня, в който почитаме свети пророк Илия, сме събрани заедно, отблизо и далеч. Хората, които ни обединяват чувството за род, принадлежност и вяра. Именно те са ни запазили като общност. Благодаря на дряновци, които ежегодно обединяват своите усилия и създават тази добра организация. Благодаря и на всички присъстващи, които отделиха време от напрегнатото си ежедневие и са тук, за да споделим празник. Не на последно място, благодаря и на изпълнителите, които с хубавите народни песни и танци, с съхранените традиции, пазят българския дух жив. Вярвам, че свети Илия все така ще ни закриля и подкрепя в начинанията ни. А съборът ще продължи да сплотява и поколенията след нас, които ще пишат новите страници от вековната ни история. Тази година е по-специална за дряновци, защото се навършват 130 години, откакто селото носи своето име, преименувано с княжески указ. Лековитата вода край Дряново е предизвикала местните хора да изградят параклис в чест на светеца, благословил земите около Дряново. И аз днес с ръководството на общината посетих параклиса и запалих свещ. За здраве на тунджанци и за благоденствие на тунджанската земя. Бъдете здрави и нека празници като този да ни обединяват в името на нашата прекрасна община Тунджа. Честит празник на всички! Припомняме, че традиционният събор в Дряново се провежда винаги на Илин ден по стар стил. Посветен е на закрилника на селото Свети Илия и се отбелязва от 1865 година насам. И особено щастливи сме, когато имаме поводи да се срещнем в своя роден край с приятели, земляци, разпръснати из цялата страна, а извън и нейните граници. Един от тези поводи е традиционния Илинденски събор. Той е основан от предците ни, съхранен от родителите ни, тачан от нас и завещан на бъдещото поколение. Всяка година на този свят ден, 1 август, всички ние благодарим за закрилата на свети пророк Илия и нека си пожелаем все така да бди и закриля нашето родно Дряново.
да помага на идните поколения да остават в него, да се грижат за него, за да има и за напред. Уважаеми гости от близо и далеч, благодаря ви, че още веднъж сме заедно и подкрепяме традиционният ни събор. Надявам се, че отново ще съпреживеем красотата на българските народни песни и танци. Ще вплетем ръци на нашински български. Специален гост на празника бе народната певица Ваня Вълкова. Участие взеха и кукерската група на село Кабиле, фолклорният танцов състав Румбана и танцов клуб Хоро. Не забравяйте, помнете винаги и на вашите деца, не забравяйте да казвате. Да помнят откъде сте тръгнали, откъде е тръгнал вашия народ. Носете в сърцето си родното място, родния дом, близките хора. Продължавайте да градите живота си така, че когато погледнете назад, да се гордеете с всеки миг от него. Пазете жива паметта на българската чест. Достоинство и слава. Нека очите ви да виждат целия свят. Нека умът ви да дири посоките на доброто. Но сърцето ви трябва да принадлежи на България, на тунженската земя, народния край, народното дряно. Илинденският събор Дряново е най-старият и най-големият, който се организира от община Тунджа и отново събра близо 2000 участника.